Как Господ създал света? За 7 дни. В началото Бог сътвори небето и земята, а земята беше безвидна и пуста. Тъмнина се разстилаше над бездната, а Дух Божий се носеше над водата. Рече Бог: да бъде светлина, и биде светлина. Видя Бог, че светлината е добро нещо, и отдели Бог светлината от тъмнината. Светлината Бог нарече ден, а тъмнината нощ. Биде вечер, биде утро, ден един. И рече Бог: да има твърд посред водата, и тя да дели вода от вода. И създаде Бог твърдта, и отдели водата, що беше под твърдта, от водата над твърдта. Твърдта Бог нарече небе. Биде вечер, биде утро, ден втори. Така, през първият ден Бог създал светлината, а през вторият – небето. Дошъл третият ден, когато рече Бог да се събере водата, що е под небето, на едно място, и да се яви суша. Тъй и стана. Сушата Бог нарече земя, а събраните води – морета. И рече Бог да произведе земята злак, трева, що дава семе, и плодно дърво, що дава според рода си на земята плод, чието семе си е в него. Тъй и стана. Биде вечер, биде утро, ден трети. Така Бог създаде земята, моретата, тревите и дърветата през третия ден. На четвъртия ден Бог създал слънцето, луната и звездите, за да разделят те ден от нощ и да бъдат знакове и за времена, и за дни, и за години. На петия ден Бог рече да произведе водата, влечуги, живи души и птици да полетят над земята по небесната твърд. И така Бог сътвори големи риби и всякакъв вид животни влечуги, които произведе водата според родът им, и всякакви пернати птици според родът им. След това Бог ги благослови и рече: плодете се и множете се и пълнете водите в моретата, и птиците да се множат на земята. Така на петия ден Бог създал рибите в моретата и птиците, които летят над земята. На шестия ден Бог създал животните и хората, които обитават земята. Създал Бог земните зверове според рода им и добитъка според рода му. След това Бог създал човека по своя образ и подобие. И благословил Бог човека, който създал по своя образ и подобие. Така Бог създал светът за 6 дни, а седмият ден благословил и го осветил, защото в него се почина от всички свои дела, що бил сътворил и създал. Това е историята на създаването на света. Ако ви е харесала, споделете я с приятели и се абонирайте за канала за още интересни и поучителни истории.